Кой стои зад името Джак изкоренвача? Това е въпрос, който повече от век мъчи изследователи, криминалисти и историци. През 1888 година улиците на лондонския квартал Уайт Чапъл са разтърсени от поредица убийства, а извършителя така и не е установен. Той оставя след себе си страх, множество заподозрени и безброй теории. А най-странното е, че дори днес не знаем със сигурност кой стои зад името Джак изкоренвача. В днешното видео ще видим какви улики ни е оставил Джак изкоренвача. Приятно гледане! През есента на 1888 година Лондон е шокиран от серия от 5 ужасни убийства от неизвестен извършител, който нарича себе си Джак изкоренвача. В писмата, които изпраща до лондонската полиция и в които поема отговорност за извършените убийства. Преди получаване на писмата, лондонските вестници наричат неизвестния убиец кожаната престилка, на база съмнение, че той е местен месар. Твърди се, че следният текст е част от писмата, които Джак изкоренвача е пращал до полицията. Скъпи шефе, продължавам да чувам, че полицията ме е хванала, но още не са ме заловили. Смях се, когато те говориха, че са ми присъдите и изглеждаха толкова умни. Тази шега с кожаната престилка силно ме ядоса. Не харесвам леки жени и няма да спра да ви разкъсвам, докато не ме закопчаят. Велика работа беше последната. Не дадох време на дамата да изключи. Как могат да ме хванат? Сега обичам работата си и искам да започна отново. Скоро ще чуете за мен и малките ми забавни игри. Събрах малко от истинското червен в бутилката от джинжифилова бира по време на последната работа, за да пиша с него, но то стана късто като лепило и не мога да го използвам. Червеното мастило е достатъчно, надявам се. Ха. При следващата работа ще отрежа ушите на дамата и ще ги изпратя на полицията за забавление. Пази това писмо, докато свърша още малко работа. После ме издай. Ножът ми е толкова хубав и остър, че искам да се захвана за работа. Веднага, щом имам възможност. Успех. Искрено твой, Джак изкоренвача. Тук ще ви пусна кратки кадри от по-задълбочения анализ на писмата, как действа Джак изкоренвача и като цяло всичко свързано с този сериен убиец, с този човек, който не се знае дали е жена, мъж или месар, браснар, не се знае за кой е убиеца. Затова изгледайте краткия клип, който ще пусна тук, на анализ на писмата, ножовете, как действа и така нататък. И не забравяйте, цъкнете бутона subscribe. Строго секретно. Тайнствени досиета. Джак изкоренвача. През 1888 и 1891 година 11 жени са убити в печално известния район Уайт Чапъл в Лондон. 5 от убийствата са ужасяващо сходни и са приписани на един и същ неизвестен убиец. Всички жертви са проститутки. Мери Ан Никълс, Ани Чапман, Лиз Страйт, Катрин Едолс и Мери Кели. Тази жестока поредица убийства на жрици на нощта продължава от август до ноември и спира така внезапно, както е започнала.
През годините се появяват много теории кой точно е убиецът. От масон до кралски лекар и дори един от правнуците на кралица Виктория. И макар тези 5 убийства да са разследвани вече стотици пъти, следователи вярват, че всяко от тях все още крие улики, които водят до истинския виновник. Пат Браун днес прилага най-новите техники на изграждане на профил на убиеца към делото на изконвача. Изграждането на профил в криминологията е научен подход за проучване на всички доказателства, физически и поведенчески, и определяне какво точно се е случило на местопрестъплението и какъв човек го е извършил. Убийствата започват на 31 август 1888 година. Мери Ан Никълс е намерена на Бъкс Роу, улицата срещу лондонската болница. Гърлото й е прерязано и по тялото и в областта на слабините има множество прободни рани. Прилича на престъпление без мотив, но следовател Пат Браун смята, че мястото разкрива подробности за убиеца. В тази болница се лекували много болни от сифилис и са разполагали с кабинет за спешна помощ. Интересно е, че жертвата е намерена близо до болницата. Сифилисът е бил често срещано заболяване в Лондон и Уайтчапъл, който гъмжал от проститутки и работници, не правил изключение. Професор Боб Бекет е психиатър-криминалист. Джак изконвача може да е страдал от полово предавано заболяване като сифилис. По онова време е върлувала епидемия сред населението в лондонския Ист Енд. При това не само сред проститутките. Както разбрахме до тук, всички жертви на Джак изконвача са проститутки. Имената на жертвите му са Мери Ан Никълс, Ани Чапман, Елизабет Страйт, Катрин Едолс, Мери Джейн Кели. Според нови ДНК експертизи, намерени на местопрестъплението на една от жертвите, кръвта съвпада с тази на Аран Космински, полски браснар, имигрант с психически заболявания. До тук става ясно, че имаме полски браснар, имигрант, който е психически нестабилен и е добър в браснарството. И също така е добър най-вероятно и с ножовете. И на 99,9% може той да е убиеца. Но за съжаление няма 100% доказателство, че той е убиеца. Затова не вярвайте на всичко, което се изпише в интернет, защото не е на 100% доказано, че той е убиеца. Но рано или късно ще излезе истината кой е убиеца на всички тези 5 жени. Затова аз спирам разследването тук. Тук ще ви пусна още малко бонус кадри от разследването на тези изследователи и сами си направите представата кой е убиеца. Дали е полския браснар, дали е месар или някой друг. Аз не мога да ви кажа на 100%. Затова моето разследване е до тук. Тук ще ви пусна още малко кадри от по-задълбочения анализ на писмата на Джак изконвача, на неговите начини, как убива жертвите, какво прави, как действа. И искам да ви кажа нещо. Сами прецените дали убиецът е Аран Космински, дали е някой друг или просто няма 100% доказан убиец. Затова не дейте да вярвате на всичко, което се изпише в интернет, защото не е на 100% доказано или потвърдено, че Аран Космински е убиецът. Затова ви моля едно единствено нещо. Ударете subscribe бутона, цъкнете камбанката и натиснете палеца нагоре на това видео. В края на 19 век не е съществувало лекарство срещу сифилис. Болестта е приключвала с лудост и смърт. Възможно е Джак да е отишъл в болницата, за да бъде лекуван от сифилис и да е излязъл разярен оттам. Проститутката Мери Ан Никълс е била лесна мишена за гневния мъж. Втората жертва, Ани Чапман, е открита 9 дни по-късно, на 8 септември, на по-малко от километър от улица Хамбари. Също като Никълс, и тя е проститутка на средна
възраст. И също като на Никълс, гърлото й е прерязано. Но когато полицаите правят оглед на трупа, откриват, че тялото е разпорено и липсва матката на жертвата. Въпросът с частите на тялото е, разбира се, много тревожен и озадачаващ. Мъжете, които извършват подобни престъпления, отнасят трофеи за спомен и за да създадат непосредствена тактическа, физическа и чувствена връзка с престъплението, както и с жертвата. Но изваждането на матката е доста необичайно. В този случай извършителят започва с намушкване и обезобразяване, за да стигне до изваждането на части от тялото, при това най-съществената, емблематична част на женското тяло. Убийството на още една жрица на нощта шокира нацията. Пресата превръща историята в сензация. Незабавно се прави връзка между двете убийства. Благодаря ви, че останахте до края на днешното страшно видео, а именно историята на най-известният сериен убиец, а именно Джак Изкуровача, най-бруталният сериен убиец на миналия век. Надявам се да сте изгледали видеото до края и да сте натиснали subscribe бутона и палеца нагоре и камбанката. За да не изпуснете следващото видео, направете всичко това, което ви казах. Subscribe бутона, камбанката и палеца нагоре. И не забравяйте, споделете видеото с вашите приятели. Ще съм ви изключително благодарен. Благодаря ви, че останахте до края на днешното така страшно видео. Лек и успешен ден на всички мои зрители на канала Досиетата Хикс Криминалистика.